Съставът на Левски, който отлетя за Анталия, се размина с новото си попълнение Кристовао да Силва Рамос. Нападателят, който вчера подписа договор с сините за 2 години и половина, отлетя с менеджера си за Ларнака и след 3 дни ще пристигне при новите си колеги в Турция. Очакванията са Рамос да се доближи до качествата на Гара Дембеле, но треньора Костов предупреди, че лошите терени у нас със сигурност ще забавят най-добрите изяви на играча. Много съм радостен от факта, че имам нов договор за дълго време и че подписах с Левски. Според мен направих важна крачка в моята кариера. Имам информация, че новият ми клуб е най-големия в България и всяка година се бори за шампионската титла. Знам и за амбициите винаги да има добро представяне в Европа. Това пък напълно съвпада с моите цели на професионален футболист. Че са с първи отбор на Левски. Момчета, все още не ви познават. Първо да се представите по 2 думички и какво усещате? И аз съм Антонио Гутов. На колко години си? На 15 и половина. Кой клас? 9-ти. 9-ти клас? Да. Костов каза, че щял да разчита на вас, независимо от така крехката ви възраст. Как се усещате сред другите в отбора? Така, реално ли е наистина това или е някакъв проблясък? Не знам. Може би. Добре. Ти да се представиш? Аз съм Борисов и съм на 16 и половина. 80 клас. Мисля, че и ние разбираме, че нали, доволни са до някъде от нас и ще видим за напред дали ще се срещат. Лагерите как минават? Слушате ли там? Карат ли ви се останалите? Двамата ли сте в стая или? В това лагер сме двамата в стая. Нормално да ни се карат. Все пак сме най-младите и най-много се изисква от нас. Най-нормалното е да ни се карат. Карат ли ви да им носите вода, примерно, или бутонките там с съблекалната нещо? Такива истории има ли? Не, няма такива. Просто му помагаме. Най-малко сме, нормално е. Добре, момчета, с какви мечти сте вие всъщност? Какво става от тук нататък с вас? Да заиграем в Левски след време. В първият тим. Само за Левски ли мечтаете, или? На този етап, да. Само найден се кефа.